стане ладиката в радост и вас да ви видя. Да минем на татъка, не да видя ли? Благодарим на правителството и лично на вас. Така. Това е църква. Църква за момента 1000 квадрата. Режията е 2400. Ние ходим за нужда на по-голям квартал. Ми, е така на по-чистичко да спреме. Еми, добре. Какво? Внимавайте с железата. Така, това кога е почнато? Храма е почнат преди 20 години. Той ще бъде на две нива. Приземен храм с баптистери, посветен на Свети цар Борис. И втората част на храма, основният храм, който е епархийския митрополит Николай, ще реши какво да бъде името на второто ниво на храма. Изразявам от името на нашия митрополит Николай благодарност към правителство за отпусната финансова помощ и лично към вас, господин Борисов, за сегашното съдействие. Като верен син на Святата Църква, вярващ, благочестив християнин, благодарности от клира, от паството и разбира се от жителите на район Тракия за възможността да се реализира този прекрасен проект. А госпожа Желязкова е проектирала вече в този вид. Това на изток трябва да е. Да. Изток къде се пада? От запад. Тук е входа от запад. Така ще е бъде. Да. Това е. Така погледна. Ами, да на владиката Николай. Той се извини човека, но да е жив и здрав. Здравословни причини. Да, само искам да кажа за вашата църква. 2 милиона тук ги няма. Тук ги няма? Да. Къде е? Никола, къде ми е другото личче? Аз всяко джобче имам личче. Да, ето другото личче. 2 милиона лева за доизграждане в храм Свети цар Борис Покръстител, квартал Тракия, Пловдив. Да. За да отпочне работата и 240 000 лева за духовната семинария. Това, което... И отделно за десетки църкви и манастири и в другите градове. И тук, за да аз съм справедлив човек, вие казахте и правителството, и ние, но с колегите и Киро Петков, и Асен Василев, и с Христо, и с колегите от ДПС, защото има и за джемията в Разград, има и за Ислямски институт. Взехме това решение и понеже нямаше време да се вкарат бюджета, с постановление на Министерски съвет, завчера ги решихме всичките тези проблеми, затова днеска можем да кажем, че да се отпочне, защото това и стои грозно, като за квартала стои грозно. Дълго време. Много дълго време. Дълго време. Така че, но му дойде ред, деца вика, ние доста неща в Пловдив правихме. Така че продължаваме с Божията помощ. Божията помощ. Колкото и да изглежда
Паянтова с глобката си върши работа кавовета и така. Още веднъж благодаря, че дойдохте да видят хората какво се прави и да се надяваме живи и здрави след 2 години. Накъде да... Това знам е дългата молитва. Тя към 12 чак ще дойде. Ако е казал Господ. Като почнето да... Дали толкова е горе-долу? До към 11-12, но тогава това е най-дългото. Нова църква като е, се прави. Добре, благодаря ви и на вас. Със здраве. Да го поздравите специално. Господ здраве да му дава. Така. Още веднъж всичко добро и християнски празници да са ни на сърцето. Отиваме тук сега.